Здравейте, аз се казвам Росица Василева, на 20 години от София. С какво се занимаваш? Ами в момента уча право първа година в Софийския университет. Адвокатките палави ли са според теб? Охо, според мен доста си падат палавници. Най-силната ми страна може би е сексапил, който притежавам. Какво е най-голямото ти качество като жена? Усмивката. На всяка жена най-големият чар е усмивката. Аз говоря за качество. Качества. Бъгнах. Любовта си върви ръка за ръка с парите. Без пари няма любов. 20 000 или една нощ с Микеле Мороне? 20 000. Кое е по-опасно? Твоя поглед или твоето мълчание? Мълчанието със сигурност. Опасна жена ли си? Може да се каже да. Кое е най-провокативното нещо, което си качвала или изпращала на някой? Това го пропускам, защото аз нямам такива провокативни неща. Другия вариант е да излъжа. Какво никога не би простила в леглото? Да омаловажат моите предпочитания. Какво е първото нещо, което един мъж трябва да направи, за да те вкара в леглото си? Със сигурност една малка кокетна яхтичка. С кои 3 думи би описала себе си? Красива, умна и секси.